Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя един много вкусен сладкиш. Шоколадов сладкиш Бейлис. Той се приготвя от 3 части и въпреки това става много бързо. Значи шоколадово тесто, шоколадова глазура и шоколадов крем присъстват в нашия сладкиш. Сладкишът е невероятно ефектен и много вкусен. И тук съм ви оставила съставките за самото тесто, от което се приготвя сладкиша и се пече. След това глазурата, с която се залива нашия сладкиш, и съставките за шоколадовия крем, с който отгоре покриваме сладкиша. И така започвам да ви разказвам как се приготвя сладкиша. Присяваме брашното за тестото, добавяме захарта, добавяме какаото и добавяме содата. И най-накрая прибавяме солта. И много добре разбъркваме всичките сухи съставки на нашата смес. И към тях прибавяме сега вече млякото, олиото. В Бейлиса добавяме ваниловия екстракт или ванилията. Разбъркваме и също прибавяме към общото тесто. И започваме вече да разбъркваме добре с миксера. И най-накрая добавяме врялата вода в разбърканото тесто. Още веднъж разбиваме с миксера и добавяме 2 яйца. И за последен път разбъркваме много добре с миксера цялото тесто. И заливаме тестото в правоъгълна тава. Моята е около 20 на 30 см, в която вече има сложена хартия за печене. Изливаме нашето тесто. Слагаме да се пече във фурната на температура 180 градуса за около 30-35 минути. Но е добре да проверявате с една дървена клечка готовността на нашия сладкиш. И се заемаме с глазурата. Натрошаваме шоколада или подготвяме, както при мен, аз имам шоколадовите капки. А Бейлисът заедно с ваниловия екстракт и с кондензираното мляко слагам на котлона и постепенно, разбърквайки, чакам да заври нашата смес. И изсипвам върху шоколада горещата смес. Започвам да разбърквам, докато стане равномерна и гладка смес. И така се получава шоколадова глазура. А нашия сладкиш трябва да го надупчим. Аз с обратната страна на една лъжица. Ето така правя дупки в сладкиша. Гледайте дупките да не стигат до дъното на сладкиша. И заливаме на дупчения сладкиш с шоколадовата глазура, като разпределяме добре във всички дупки да проникне от глазурата. И така подготвения заедно с глазурата сладкиш слагаме на студено за около половин час и започваме сега с крема. Течната сметана за разбиване трябва да е добре охладена. Разбиваме до сгъстяване и прибавяме в разбитата сметана какаото. Добре е да го пресеем, да няма бучки. Слагаме и пудрата захар. Отново в Бейлиса малко ванилов екстракт и изсипваме към общата смес и започваме отново да разбиваме крема с миксер. Получава се е такъв пухкав шоколадово-сметанов крем. Този крем ето така слагаме върху нашия охладен сладкиш. Разпределяме добре и го заглаждаме добре. И сладкишът е почти готов. Остана само още малко да се охлади.
И отгоре може да посипете или с шоколадови пръчици, или с натрошен шоколад, или просто с какао. Аз слагам върху моя само какао. И сега трябва добре да се охлади нашия сладкиш, но аз не съм изчакала много добре да го охлаждам. Реших да го разрежа и да видя какво представлява вътре. Ето вижте трите съставки, колко добре се виждат вътре шоколадова глазура, отгоре крема и отдолу нашия много нежен сладкиш. Погледнете, той не само изглежда добре, но също така е много вкусен. А така изглежда сладкиша, след като е престоял само един час в хладилник. Той добре е да престои повечко. Аз съм направила снимки и след като съм го разрязала първи път, след един час, вижте как сметановия крем е още полутечен и не е много добре пази формата. Аз след това ще ви покажа и как изглежда сладкиша на следващия ден, след като е престоял вече няколко часа на сутринта. Ето вижте, по-добър външен вид има, крема държи хубава форма и парченцата са много по-оформени и по-красиви. А сладкиша все така нежен, пухкав и мекичек. И ако ви е харесала моята рецепта и моето видео, пак заповядайте на моя канал, абонирайте се за него, коментирайте. Ще споделяме и по-нататък интересни рецепти. А за днес това е всичко от мен. До следващи рецепти!